Какво? Какви са? Какви ли са тези коли? Сигурно са изоставени. Къща! Отивам да я ограбя. Вау, много яка изглежда вън. Ще вляза вътре. Ще огледам. Какво ли имаше? Вау! О! Сигурно тук живее богаташ. Но може би го няма. Така е също имаше. Какво ли има? Айрон, даймонд и злато. Печки. Хладилник. Какво ли ще има? Пържово. Аз слизам долу. Ще изляза навън. Първо ще се наспа, защото е вън. Вече е ден. Ще... Какво пише? Free Diamond. Почти долу има път, където да минеш. Добре. Но това не е вода! Нищо, някой искал да ме тронне, но все пак ще живея вкъщи. Ще отида за прасета, за храна. Знам, че аз имам, ма за ще първо, кирка ще ми трябва, брони и меч. Да тръгвам. Ще направя код, за да не може богаташа да се връща. Ще се върна. Какво? Не. Качвам се горе. Качвам се. Не. По-добре се махни. Какво става? Да няма духове. Ще изляза. По-добре да изляза навън. Кой го каза? Не. Кой си ти? Какво искаш от мен? Какво искаш от мен? Не! Защо? Това е най-гадния ми ден. Не! Защо го прави? Не! Много гадно става. Защо точно такива крипари? Какво са? Не! Ау! Какво ме изстреля да избягам?
Няма да стане днес. Да. Разбира се. Никога няма да ме... Защо? По-добре да се стоя тук. Газ! Ти, сериозно ли? Някъде проход. Проход. Кой ги гърми? Аз викам на Уинтър. Това е лудост. Ти си откачен тук. Ау! Защо? Опа! Не, молят се. Молят се, бе, няма се разберем тъй. Струших ти къщата. Ухаха. Ама аз ти струша къщата. Ти си тъп. Сам си чупиш къщата. Бягам. Не съм глупа. Имам 6 по математика. Ей, сега идвам. Ще го спра на пауза. Върнахме се. Върнахме се. И продължават да ме целят. И този дух не спира. Сериозно, скелече! И стига де! Ще се бия, ама няма. Защото бях в дупка. Газ. Какво? Те чувам. Много си. Избягах ли? Не! Защо? Ти си най-злия дух. Не. Вай. Не. Бягай. Вещица има. Май вещица ли? Не. Кой е газ от цели вещици? Не. Няма да не стане. Няма. Ау! Кой умряха? Изчера. Паднах с един блейд. Дед ма цели от 100 метра. Май не може ма цели. Не. Не може да избягам. Защо? Ти си много гаден. Проклинам те. Защо? Ау! Умирам! Не. Няма да стане. Отровен съм. Ще умра. Спирам го на пауза. Пускам. И това беше от нас. Дано ви е харесало. Тики Гек БГ ми помогна. И до виждане.